Миналият епизод на Hell's Kitchen. Правим експресна резервация. Вечерята ще продължи точно един час. Но и в двата отбора липсваше концентрация. Дани, моля да се пич. Дани, какво че става, момче? Отпусни се. Това ли ти е капацитета, бе, Дани? Не, шеф. Ще се постарая. Какво слагаме накрая? Аз не съм сигурна. Не си сигурна. Ще го направя по-добре. Все пак червените успяха да се мобилизират. Тия руца са перфектни. Покон, продължаваш да ме кефиш. Браво, момичета! Докато при сините Иван пресоли и без това отчаяното положение. Иване, това сос ли е, пич? Правя грешка след грешки и се сдухвам доста. Солен е, че? Не е солен. Зверски е солен! Пак сега. Сол! Има сол! Пълен балвоч! Пълен балвоч! Опрях дъното. Няма накъде по. За първи път свърлям номиниран. Изчезвай, не ми стой тука! СОС! Но спасение за сините нямаше. Имате 10 минути, Дани Спартак изчезва от кухнята! Пълен провал, пич! А грандиозният провал тотално стри на увереността на мъжете. Определено да. Отново. Спирайте всичко и изчезвайте от тука! Номер едно. Нямаме грешка. Не знам какво става днес, беше просто ужасно. След два месеца изолация и усилена работа в кухнята, личните емоции надделяха и един от сините е на ръба на отчаянието. Мама и татко ми липсват повече от жена ми имат. И защо не нямаш ти обаче тук? Бате, мога да стимула жена ми, защото си ми обещала да се боря до края. Обещанието си обещание, брат, тъмам. Сърцето е по-силното обещание, но не го дадат. Бата, си лягам и се събуждам с мисълта за тях. Ти имат ли си? Днеска е много мъсно, много трудно, човек. Аз не мисля, че в момента има друга сила, освен гласа на близките, която може да ни мотивира. Абсолютно. Няма кой да ни мотивира в момента. Те. Дори 10 минути да си тях, ти е достатъчно да подобиш на мъката. Дани. Да, шеф. Иван. Да, шеф. Готови ли сте за дуел? Да, шеф. Да, шеф. Надявам се да е така, защото снощи аз бях готов да ви изритам, без да се замислям. Дори не съм си представил, че точно вие двамата ще ми късате нервите две вечери подред. Трета, обещавам ви, няма да има. Искам категорично да ми докажете, че мястото ви е тук, в Hell's Kitchen. Шеф, ще се боря с зъби и ногти, за да го спечелят този дуел и да спечелят доверието ви отново. Битката ви ще е епична и много, много вкусна. Но, това още не значи, че ще бъде лесна. Вчера само проверявах как боравите с вкуса си. Днес ви предстои истинския тест. Загрявайте езиците и непцата, защото ви очаква дегустация на тъмно, но с повишена трудност. Днес ще ви предложа три традиционни български ястия, с много и най-различни съставки. Вашата цел е да познаете колкото се може повече от продуктите вътре. Правото първи да отгатва ще получи по-бързия и по-съобразителни от вас. Или иначе казано ще играете... Камък, ножица, хартия. Раз, два, три! Иван печели! Битката започва. В първи рунд Иван и Дани Спартак трябва да познаят колкото се може повече от съставките на една любима българска класика – супа топчета. Чушки,
Вътре има чушки, така е. Разбрали ли какво е ястив? Боб. Боб. Ще видим дали е Боб. Дани, сега е твой ред. Много фазиатски стил си хапваш, бе, Дани. Мириш на супа топчета. Тоест, вътре има какво? Кайма. Има кайма. Иване, ти си? Моркови. И моркови има? Чубрица. Правилно, има и чубрица. Да. След напоителна дегустация, Дани Спартак познава още 5 съставки от супата топчета, а Иван – 6. И двамата обаче все още не се сещат за основната. Основна съставка – вода, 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 вода. Кимьон. Разгеле! Има кимьон. Дани Спартак. Ако сега Дани сбърка, този етап на предизвикателството приключва с победа за Иван. Може да има домат. Няма домат. Да. Браво, Дани. Не познава. Печели Иван. А сега всички в един глас ще ви кажат основната съставка. 3-4. Вода! Как мога да не се сета за вода? Супа без вода не става, бе, човек. След първата дегустация на тъмно, резултатът е 9-7 за Иван. Време за основното. Едно от най-емблематичните ястия за България. Гювечът. Уловката тук е в месото, което със сигурност ще затрудни двамата номинирани. Свинско. Свинско е грешно предположение. Дай, Спартак, ти си. Е много сух човек, това трябва да е някакво пиле. Пилешко е грешка също. Щом не е пилешко, залагам на телешкото. То също има доста сухи части. Телешко също е грешка. Иване, ти си. Много сме зле, не може да познаваме какво е месото. Дани, ти си, казвай. Заек. Моля? Заек. Как прави зайка? Не знам как. Зай. Да. Да. Заек е? Заек. Верен отговор. Добре. Иване, чакам те. Зелен боб. Има зелен боб, да. Картоф. Картоф има. Слушам. Морков. Факт. Чушка. Чушка има. Сол. Браво! Гений! Пипер. Ха! Още един гений! Дофино, плиз. Мексикан вълна! В зайшкия гювеч двамата номинирани разпознават равен брой съставки. По 10. Остава една единствена подправка. А на ход е Дани Спартак. Това означава, Дани, че ако да, ти се познаеш сега, печелиш този етап в състезанието. Не се сещам, шеф. Ще научкам. Ти още не си я пробвал. Тя е в чинията ти, тази съставка. Рови! Виждам съставката, Дани Спартак. Няма как да не я познаваш, ако си сложиш в устата. Айде, Дани, помисли малко. Помисли си как се готви, какво ти би сложил вътре. Традиционен български гювеч. Има чубрица. Има чубрица. Браво! Ванка, по-става приятелю. Обърнахме резултата. Третият решаващ сблъсък е за десерта. В него Иван влиза с общо 19, а Дани Спартак с 18 точки. На масата за дегустация вече се намира един вечен спомен от детската градина. Борис? Има. Мляко значи има 100%. Има мляко. 100% сутляж. От съставките на 100%-овия сутляж, Дани Спартак познава още 4, а Иван 3. Сега победата е на една съставка разстояние. В окончателното класиране точките ви са изравнени. Много спорвана кулинарна драма. Кой ще победи? Иван или Дани? Аре, бе, брат. Айде. Брашно. Какво ти кажа? Успитва се да те изнери Дани Спартак и успява. Брашно няма. Дани. Зартокалова кола. Браво! Победителя е Дани Спартак. Браво! И като за финал 24-23 за мене. Като победител в дегустацията на тъмно за професионалисти, Дани ще има 10 минути повече за готвене. Сега, трябва да сготвите едно любимо ястие на малки и големи. Кулинарната емблема на Балканите. Нейно величество, мешената скара. Знаете какво очаквам? Не искам нахвърлена купчина месища. Искам съвършена симфония от скарата. За целта, в кухнята съм ви приготвил цяла месарница. Дори тънички чревца, с които ще напълните своите собствени домашни карначета. Готвим!
10 минути преди нав готвенето, с супер ново време, най-малкото човек може да си систематизира в главата какво ще готви на 100%. Тарарура! Маре малко да се раздвижиш, Минди Обърц. Абе, трябва да имаш 5 неща. Да, знам. Всяка порция мешана скара трябва да съдържа кюфте, кебабче, шишче, пържола и ръчно напълнено карначе. Именно то е първата и основна спънка за Дани Спартак, който се оплита в чревцата. Опа! Духай, духай! Зими си шишче, бе, с шишчето от кой, бе? Чакай, бе! Абе, кой ще чакаш тук цело, бе? Това са най-тънките черва, които някога съм виждал. Минаха 10 минути, Дани Спартак. Иван, направо почвай да готвиш сега. Бързо! Според мен този дуел Дани ще подцени Иван. И мисля, че това ще му изиграе лоша шега. Ванка, там имаш големи шишо, видя ли ги? Спокойно. Иване, пак си перде, пак не слушаш. Слушай се, имаш механджия до тебе. Поне тебе те пита за месата, братле. Специално за стиковите. Чувам, винаги предпочитам повече да работя, отколкото да приказвам. Аре, бе, черво! Да, днес къса, Дани. Не мога да го сложа, бе, чакай малко. И не мога да ги надена, и не мога, надувам и не става. Духай, бе! Надувай! Надувай! Това е, че се скъса, бе, бе. Загубих си половината време да нанижа тъпото черво на накрайника и пак не стана. Спокойно! Бата къса се постоянно. Да. Направо съм откачил. Хада ли си? Да, за граначетата. Докато стигнеш да правиш ЕСА, веднага ти го връщам. Дай по-тънкото, моля те, извинявай. То ми е сложено. Няма ти уже. Все пак е конкурент. Иван, напри пържолата, напри кебапчето, кюфтето и шишчето, брат, ти прави карначи. Добре, братле. 15 минути! Дани, то сложи карначето. Да, кърначето е много късо, бате. Имай ста... Гори, Дани, гори, гори! Гледай си тиганите с карата, моля да се по-бързо, защото Иван, ако те победи, направо ще прибия. Аре, бе, мания, карай да знай си имаш още 2 минути, брат. Да, да, да. Не съм много помешаните с кари, но се постарах на макс. 5, 4, 3, 2, 1, край! Дани, сори, пично, мисля, че е време да загубиш. Така. Мешената скара има за всеки го по нещо. Независимо дали я готвиш за френския посланник или за някой общ работник. Точно за това, за оценяването на вашите меса, ще ми трябват асистенти. Посланници от двата полюса на кулинарията. Костинброд и Париж. Гичка и Филип. Елате при мене. Обещавам да бъда безпристрастно жури. Иван, да. Дай твоята дъска. Виждам на Иван платото, изглежда му много добре. Надявам се, моето да е по-добро обаче. Шеф Красимирова, вие сте. Да, шеф. 2-3 думи за презентацията. Е, сега мис Костинброд ще си каже тежката дума. Презентацията не ми харесва, много е разхвърлено. Все едно на кучето съм сложила. Извинявай, Ивана, ако съм те обидила. Не, бе, това не е обидно въобще. Много мило прозвуча. Гиче, много си остра. Много ги режеш. С една дума не е моята презентация. Това е. Все едно аз съм презентирал, той е с дългогодишна практика. И... Не, твоето все едно ти си я презентирала. Да. Обърка съм, обърка съм. Да дадем думата на Филип. Да видим сега френската школа. Добре, ей. Давай се. Така ли ги? Да, сега, сега. Така ли направя прочиташе? Така ли? По-обективно ще. Добре. Има хубав цвят на мешената скара. За мен са добре аранжирани, защото се виждат всичките продукти. Знаете какво точно ще ядете. На мен ми харесва. Добре, абсолютни разногласия по отношение на външния вид и презентацията. Дани? Давай твоето скара. На мен платото ми изглежда перфектно. Ако ми го сервират в някоя механа, ще съм супер доволен. Какво мислиш за хартията под месото? Аз ако бяха, нямаше да сложа наистина тази хартия. Едно време баба сядаше да яде и си слагаше вестник и отгоре слагаше домат, сирена, да не цапа масата. Точно така ми напомни тази хартия за моята баба. Айде, Франсе. По-модерна презентация. Ако тая е по-традиционна, тая е по-модерна. Вау, ефект навсякъде. Хартията, това е доста модерно, защото
момента така се презентират в, нали, стритфуда. Въобще това е презентацията на стритфуда по цял свят. Все пак последната дума е на шефа, нека чуем него. Иван, този рустикален стил на поднасяне на мешната тискара ми допада. Тази разхвърляност, привидно, гичкия, дава усещане за нещо спонтанно и направено от сърце. Дани, при теб ми допада идеята да сложиш хартия отдолу. Той е кол, малко ми идва в повече, честно казано, но така наречения лау ефект очевидно въздейства. Така че комплименти и към двамата. От тук нататък решава ще бъде вкуса. Започваме с карата на Иван. От това кема направи кебапчето? От свинско вицелишко и говеже, шеф. С кого го коси? С кимьон, сой, пипер. Да, и твоето кебапчето как се приготвили? С малко печен синап и кимьон и сол. Гиче, готова ли си коментар за кебапчето? Мхм. Това е малко по-сочно, но пък това е по-добре подправено. Филип, съм съгласен с рецензията от Костинбър. Иване, кебапчето е супер. Текстурата на кебапчето е точно така, каква трябва да бъде. Така че, браво, кебапчето ти е по-добро. След несполучливото кебапче, кюфтето на Дани Спартак също не жена особени успехи. Това, което ми идва в повече при теб, Дани Спартак, е солта. Това, което ми хареса в твоето кюфте, е силния аромат на лук, задължително за едно кюфте, и баланса в подправките. Продължаваме с карначе. Това изглежда доста добре. Е, като моето. Къде ти карначето, бе? Е, оттам до кюфтето. Гичка няма да е доволна от това чревце. Това е бейби карначе. На Дани, карначето е като за детската градина. Ню-ню. Но го си пестели. Това е сериозно. Карначето ти е пълна катастрофа. На Дани карначето се усещаше вкуса на червото, дори ми хрупаше в устата, докато го пробвах. Червото има вкус и текстура на сурово, плънката е безвкусна. Голям провал. Неравната битка на карначетата свършва бързо и е време за рецензията на пържолите. Иван, точно това е цвета, който очаквам от една пържола. Дани, прекалил съм малко със солта. Останаха шишовете. Какво месо използваш за шиша? Свински гърди. Како вкуси месото? Само със сой пипер. Разчиташ ли на вкуса от зеленчуците ли? Аромат, да. Дани, това месо изглежда доста сухо. Какво избра? Свинско контрафиле, пилешко филе. Смяташ ли, че са с еднакво време за печене, пилешкото и свинското? Да. Шиша на Иван ми харесва много повече, добре е овкусено, докато на Дани шишчето много е сухо пилешкото месо. Смело решение да използваш два вида месо. Истината е, че и двата са неподходящи за този тип начин на приготвяне. Шиша ти е суха. Иван, ти си бил по-пестелив от към креативност по отношение на шиша, но си използвал правилното месо. Дани по някакъв по-простото е по-вкусно. Искам да чуя вашата финална оценка. Гиче. Аз продължавам да си твърдя, защото презентацията на Дани е много по-хубава, но пък на Иван всичко беше много вкусно, наистина. Коя скара би платила, ако си в ресторант? Скарата на Иван, естествено, ако си дам парите, ще ги дам за нещо вкусно и хубаво. Маестро? Ако трябваш да плащам, отново като Гичка бих избрал нещо, което е по-вкусно и бих избрал мешан скара на Иван. Дани, колкото и да обичаме презентацията, винаги вкус е определящ. Ето го и моето мнение. Вкуса, а в моите очи и презентацията на един от двамата беше няколко пъти по-добър. Категоричният победител в този дуел за мен е Иван. Браво! Браво! Иванката спечели тази битка и ме победи, но войната не е свършила. Ще усъвършенствам скарата и продължавам напред. Време е за решаващата вечерна резервация, след която някой ще напусне Hell's Kitchen. Като победител от дуела, Иван избра да води сините, а Дани Спартак застава начело на червения отбор. Никой обаче не подозира, че гостите тази вечер са много повече от специални. Днес ще ви е много трудно. От мен го запомнете. Наско, отваряме Hell's Kitchen. Да, шеф.
Първите гости се настаняват и някои от готвачите в синята кухня изпитват необяснимо вълнение. Ай. Малко съм преснял. Ти се присняваш повече от мен в последно време, човек. Често. Аз не знам защо. Видите, да, само като съм спокоен, няма какво да се ги мога нещата и пак... Можеш ли? Само спокоен. Не знам защо. Това е. Вълненията за Филип те първа предстоят, защото прага на Hell's Kitchen прекрачват любимите му хора. Много приятно. Здравейте. През вратата влиза елегантен мъж, хори като баща ми, прилича на баща ми. Ай, това баща ми, бе. Мили дами, споядайте. Брат, майка, какво си тук? А? Баща ми е тук. Айде, бе. С Моника. Не ти вярвам. Тук ще не също. Независимо какво се случва в салона, обаче тази вечер сини и червени трябва да докажат своя професионализъм и да запазят самообладание, независимо от бушуващите в сърцата им емоции. Чисти, копеле. Копеле, ще взявам мисъл. Копеле, чисти, ще убия. Чисти, заруби се в работа. Ти сигурен си? Видях, знай, молец. Ще пусни сълза. Иване. Ако не се стегнеш и не спечелим днеска, ще те убия лично със собствените сърце. Изобщо, защото се стегнеш и спечелиме. Точно пък пред баща ми най-малко искам да се излагам. Привет, не се радвам. Баща? Това баща ма тази вечер. Много се радвам, че гостувате. Изведнъж почват да плачат един по един. Какво става, хора? Ма що ревеш, бе? Защото ме заболя пръста. Можеш. Боли ме пръста заради това. Здравейте. Здравейте, госпожо. Радвам се. Привет. Здравейте. Къде ми е Ленския бут? Щом влязоха моите родители заедно с приятелката ми, няма да лъжа, изтръпнах отпитите до косата. Чета, концентрираме се. Айди. Здрасти. Как си минал да те? Радвам се те видя. Здравейте. Здравейте, господа. Хлади, мама и тат. Не плачи! Чакай! Много ми липсва. Ще свободя сега. Не искам да се тръгват. Не искам да седа, ако трябва да готвя цяла вечер за тях. Привет! Много се радвам. Здравейте! Не, брат. Марко. Не, брат. Марко. Чакай, аз тя. Той не ми е видял още. Той изобщо не предполага, че сме тук, затова не подвижда. Колко да се стягаме да се прави на мъж, няма как да го... да го скрия. Много ми мъж. Няма как. Заповядайте. Мама, Адриан и тат. Аз за първи път изпитах някакво странно чувство, което усещаш, че сърцето ти е на две. Едната част ти е в кухнята, а другата ти е като видиш семейството и няма такова чувство. Здравейте. Мусора.
Хайде. Да, ама залата се напълни. А моите къде са? Добре, още сте деца. Как сте? Здравейте, госпожо. Привет. Здрасти! Тя се разплакала. Някъде ти да са. Бърни си се, зарадвай. Айде. Айде. Искам много, искам да ги прегърна. Това ще ми даде още по-голяма сила. Спокойно. Виж, радвай се, че ги виждаш, сега ще се усмихна. Спокойно. Здравейте. Здравейте. Много се радвам. Това е вашата маса, заповядайте. Много те обичам. И Никола ми липсва. Аз ли много? И заради него искам да спечеля това състезание. И защото съм ти обещал. Сиха, сърцето щеше да ми спре, нямаше как да не отида и да ги прегърна и да ги целуна, защото в крайна сметка аз съм човек и имам сърце, а не камък. Така ми тя маничка, Злата. Много те обича, мама, спокойно. Але, ли, пасти хубаво още малко. Мама ще се дойде. Моето семейство е моята крепост и моята сила. Аз вярвам в тях, както те вярват в мен. Здравейте! Добър вечер! Маската в сервата е за вас. Айде, бъде! Стига. Най-хубавото ядене за теб. Нека ти полеме. Успокой се. Ние сме си такива ревливи. Да, цялото семейство сме емоционални. Как сте, бе? Добре, ще. Добре, радвам се. Вие как сте? Готови ли сте? Да, шеф. Добър вечер на всички. Добре дошли в ресторанта на Hell's Kitchen. Радвам се, че сте тук. Аплодисменти за моите готвачи. Изключително щастлив съм, че именно вие ще бъдете гости на вечерната резервация днес. Искам да ги подкрепите и да знаете, че съм изключително горд с вашите момчета и момичета. Браво! Това са вашите семейства, но преди всичко са гости в моя ресторант. Няма да правя компромиси. Да го знаете от сега.
Да, шеф. Шеф. Ще направите ли най-силната вечерна резервация? Ще готвите ли като зверове? Готвим! Първа поръчка. Три пъти Цезар, веднъж суфле. По-късно два пъти анши котлети уелдън, два пъти рибай уелдън и медиум уел. Имате 15 минути за стартерите. Дани Спартак, на бележката ми знаеш какво пише? Не, шеф. Ела да видиш. Виж какво пише там? Дани Спартак пише. Наши за кой? Саша. А? Да. Така, първата и поръчка, пълна концентрация. Един Цезар, два пъти руца, една паста, един омлет. За по-късно, два пъти рибай уелдън, агнешки котлети, два пъти уелдън. За още по-късно, има и десерти, ще ви кажа след малко. Готви, момчета! Това е за по-късно. Само ги маркирам. Няма да ги маркираш. Окей, шеф. Това не е столовата на хичка, бе. Не, не, шеф. Спри малко, притеснен си в момента. Да. Успокой се. Окей? Okay? Да. Окей? Okay? Да. Добре си? Да. Докато шеф Ангелов помага на Марко да овладее своите чувства, на станция стартери започват първите проблеми на сините за вечерта. Какво правиш в момента? Пържа руца, шеф. Пържаш руца? Да, шеф. Как трябва да изглеждаш пробните руца? Трябва да са хукави и златисти. Тези какви са? Тези малко по-златисти трябва са. Тези са болни от жълтаница, Мартин. Повече жокера няма ти дам. Да, шеф. Притеснен ли си? Не, шеф. Не съм притеснен, шеф. От тебе очаквам най-голямото самообладание тази вечер. Да, шеф. Точно сега, ако се поддам на чувства и емоции, ще проваля целия сервис. Салцо. Може, кое е правил? Много кисло това. Ева, бързо. Като готвиш с домати, какво трябва да сложиш? Сол. Когато готвиш с домати, какво трябва да сложиш? Когато готвиш с... Какво балансира киселинността на домата? Кисел? Лайм? Лайм балансира киселинността на домата. А, но съм прозвик. Как кисел се убива с лимон? Сол и захар. Спешно. Тази вечер не трябва да се излага. Тази вечер Божидар е тело в кухнята, но духом в салона със своето семейство и допуска грешка след грешка. Не по-различна е ситуацията при червените, където капитанът Дани Спартак изпуска кормилото на отбора. Това е сурово, бе. Това е сурово. Дани! Дани! Да, шеф. Ела, мен. Погледни го. Това е сурово, бе, слънце. Не мога да издам сурово суфле, момичета. Не мога да издам сурово суфле. Гиче, каза ви 15 минути. Гиче? Не може да се лъжиш от външния му вид. По-малко бе отък. Да, шеф. Дани, обясни какво трябва да прави. Да, шеф, сега ще ги направя. Добре. Виж, къде биш бил тук? Сервис. Аз бил. Не може така, бич. Ние ще ти помагаме. Не можеш всичко да свършиш сам. Искаш ще ти помагам. Не, разбирам. Тук има две готови. Исках, ако мога всичките поръчки да ги направя само и само да не мисля за гостите. Дани. Да, шеф. Това са перфектни суфлета. Окей, okay, шеф. Така ги издават всеки всичките път. Всичките са такива, бе. Кой ги забърка? Аз, шеф. Ама ти не мога правиш всичко в тази кухня. Дама си помагаме. Какво трябва? Искам да чуя аплодисментите ви за Дани за прекрасните му суфлета. Искам да ви кажа, че той сам няма да може да готви тук. Имате късмет, че капитан на отбора ви. Шеф, ви даваме всичко. Да, ама не се осланяйте на това само. Вкарайте малко пауър. Дани Спартак не пести сили и старание за перфектното си представяне. И докато скача от станция на станция, семейството му получава суфле, в което тяхното момче е вложило цялата си любов. Дани го е направил перфектно. Междувременно в синята кухня най-важната поръчка за капитана на момчетата Иван е почти готова. Добре, на паса при мен имам един Цезар, една паста, един омлет. Трябват ми два пъти руца, за да издам масата. Иване. Да, шеф. Виж какво пише на тази маса. Иван, шеф. Това е маса на твоите хора. Да, шеф. И ще се представим добре там. Да, шеф. Аз ще ги довърша, дай. Добре, продължаваме. Вкарайте темпо. Семейството ми е тук и не съм ги виждал от дълго време, но това не бива да ми пречи да си гледам съвестно работа. Сервис! Маса на Иван, маса едно. Да, шеф. Тоест поръчката е първо.
Макар и разконцентрирани, сините успяват да издадат първата поръчка и да зарадват с нея близките на Иван. През това време в червената кухня, въпреки облаците пара и цвърчащите тигани, до Кичка достига добре познат омаен аромат. Усещам мъжа ми парфюма. Аре сега, малко обичаш! Определено ми стана по-леко след като ги видях и наистина това много ме успокои. Покажете ме какво съм ми научил тук. Искам да се гордея с вас, искам семейство и да се гордея с вас. Да, шеф. От два месеца вие сте моето семейство. И вие. Да, да, шеф. Не ви чувам. Няма да се дадеме точно днес. Сервис. Маса две. Сгодяй. Маса на Габията. Продължаваме. О, браво, бе! Бичис! Много жалко, че е само на 2 метри, не може да се видим. Тази вечер храната е проводник на емоции между готвачите и препълнения с най-специалните за тях гости салон. Междувременно в синята кухня Филип е под сериозна пара. На къде сме с Цезара? Два пъти. Два пъти Цезар? Да. Ай. Ти готов ли с пролените? Ускусявай! Добре, секунди! Пичове, това е за моите хора. Трябва да е повече от перфектно. Очакванията на Филип за съвършенство обаче не се сбъдват. А причината отново е Божидар, който гледайки в захлас семейството си в салона, тотално е забравил за котлона. Това е кисело, човек. Пробай. За мен това е кисело. Иван, ела тук. Ако още веднъж Божидар ми издаде сос, без да ти е минал през муцуната лично, ще ви изгоня и двамата. Направо ви праша при семейството ви и си тръгва точно сега. Ела си пробай сос. Не ме интересува. Пробай. Сега пробай втори път. Сега пробай трети път. Това е супер кисело в момента. Сладко, кисело, люто. Баланс солено. Това е само кисело в момента. За да направиш перфектния баланс в соса, трябва да си съсредоточен. Обаче, Боже, днес изобщо не е съсредоточен. Проблемите на сините обаче нито почват, нито свършват с разконцентрирания Божидар. Трябва ми хартия, момчета. Да, шеф. В кофата. Повече можеш. Да, шеф. Сурови, не допържи. Дай метърна бишка. Гледай стос. Жиляк. Това не мога да го дърчиш. Може. Пак. Мови. Марто, ролата. Два пъти. Това е черт. Ай. Аз ще го правя вместо тебе се. Слушай. Защото са по-къси, по-дълги, по-тънки, по-дебели. Какво сложно има в едни руца? Руцата изглеждат нещо супер елементарно, но не се получават. Не мога да разбера къде бъркам. Гледай, слушай се. Трябва да, много са ти дълги. Тази мазина пуши вече. Погледни какво става. Намаляме. Погледни, тя пуши. Намалена. Като пуши мазината, какво се случи с рулата? Ще ги гаме отвън. Пригарат. Виж как сте ги навили, човек. Те са пълни с въздух. Аз ще ви ги навия тия рола. Ужас. Позле от това, мисля, че няма на къде. Двата края, навътре, стегнато. Да, шеф. Ето го ролото. Какво сложно има? Няма. Оставям го тук, това роло. Мокра. Не го пипа никой. Да. Всички трябва да излежда като това. Сравнявайте ролата после, окей? Okay? Да, шеф. Да. Чакам две рола спешно. Хайде. Пускаме ги. Пролетните ролца връхлитат сините като пролетна умора. Междувременно червените работят в синхрон с днешния си капитан Дани Спартак. Филски мисля, че ще е точно. Добре. Светлито е машина, с нея мога да работя всеки ден на една станция. Въпреки гладката комуникация на Дани Спартак с червените, много скоро ще му се наложи да понесе тежките отговорности на лидерския пост. И още по-тежките критики на шеф Ангелов. Какво е това пиле? Ами, полусурово е, шеф. Полусурово. Така ли ще го издаме? Не, шеф. Кой го пържи? Фритюрника по-сикъм. А, фритюрника го пържи? Не, шеф. Това съм минал, аз го извади. Много отборно от страна на Дани да се опита да прикрие Светла, но все пак шеф Ангелов не трябва да се лъже. Пускаме го, шеф. Верно ли ти го извади?
Точно Светло го извади. Кого го извади? Светло го извадиш. Извика Светло тук. Светле, пилето е полусурово. Ти ли пържи пилето? Пускаме ново. Ти ли пържи пилето? Не, фритюрника, нали у мен и пържи сам. Иначе да, аз го пуснах. Кой го извади? Я не му отговаря така арогантно. Нали у мен и пържи сам? Еми, нали? Е, сега пускам новото. Забояй. Червени, да, шеф. Дъните са не само пред мен в момента. Дъните си пред вашите близки. Карате ги да дадат сурово пиле. Не мога да издам рибата, защото половината неща ги няма на паса. Събирай кокошарника, 30 секунди имат. Да, шеф. Отивате в склада. Бързо. Ако ще се връщате, ви искам концентрирани. Става ли? Да, шеф. Да, шеф. Най-голямата грешка на Дани е, че не пусна основните още с стартерите. Те се приготвят най-дълго време и ето какво стана. Чакане, чакане, чакане. Добре, какво правим? Okay. Пускаме ли всичко или не? Всички валенки не ги пускаме. Да. И, и според тях настройваме поръчките на другите марки. Котлети, риба и каквото и да било друго. След 2 минутката в склада сме се стегнали, хващаме се в ръце и почваме да издаваме поръчките една след друга. Макар и час след началото на резервацията, червените успяват да се мобилизират. Сервис! И докато семейството на Светла вече може да се наслади на своите ястия. Ще ме отнесете детенце. То близките на топ готвача Филип все още карат на една салата. Филипе! Филип! Аз! Дава при мене. Слушам. Ако спереш, ти трябва с лимонова кора. И ги сервираш на баща ти без лимонова кора. Какво ще ти кажа? Нищо не би. Ще ми тегли на задвата. Представиш, че съм ти го теглил от този задвата и се стегли от тук тази, окей? Okay? Ако баща ми беше в кухнята, до сега ме ошамаросал два пъти. Кой прави ризотто? Кой прави ризоттото? Кой прави ризотто? Кой прави ризотто? Аз. Ела. Искам да има вкус на зелено. Не на ориз, на зелено. Сутляша беше сутринта. Слагам още зелено. 30 секунди. 30 секунди. Аз имам зелено, не се тревожи. Не, не, не. Филипе, да. На 2 минути си от задвратник. Ще влезе в ролята на бащата след малко. Даже направо ще го извикам, той ти запали врата след малко. Да, шеф. Под заплаха от бащински задвратник, Филип все пак успява да се мобилизира. Божидар обаче единствено цините все още не може да преглътне буцата в гърлото си. Човек, реве ми се вече. Не мога. Не мога. Само на консистенция си го докарал. Супер киселак. Супер киселак, миричък. Супер сладко и супер кисело е това. Руцата ми шестинат. Искам да ми донесеш перфектен сос. Последен шанс. Окей. Okay. Една и съща грешка, една след друга, след забележка. Какво правиш, човек? Аз ще я правя. Дай ми, дай ми. Дай ми. Давай. Айди ме ги къде ги пусти, че дам мое. Шеф, аз му направих забележка на Бождар, обаче той си гледа само неговата маса, неговите близки. Защо какво внимание е тук на поръчките? Той вече не е тук просто. Той е емоционално изчерпан тотално. Ела, бе, ела. Ела. Ела, един единствен въпрос имам. Баш ми отговориш честно. Винаги съм честен, шеф. Къде си в момента? Кем скичам. Къде си? Е тук, къде си? Погледни ми и кажи къде си. Е, там да бъде. Има само едно място, където много искам да бъда и това е моето семейство. Боже, имам нужда от помощта ти тук, бе, човек. Това е нашата кухня, това е нашия ресторант. Така е, шеф. Не си тук, честно. Вечерята клони към своя край и въпреки изгарящите страсти и вълнения, и двата отбора успяват да докажат своя професионализъм и да обслужат най-скъпите си гости. А резултатът е най-емоционалната резервация от началото на Hell's Kitchen. Е, хора, Hell's Kitchen прави спомени за цял живот и променя цял живот.
Гордея се с тебе, че ми може. Това беше най-красивото нещо, което мога да ни се случи. Да видиме нашите близки. Благодаря ви много. Ще се видиме скоро. Обичам. Много ви обичам. Тази резервация, скъпи мои момичета и момчета, беше един от най-емоционалните моменти в професионалната ми кариера. Мисля, че никога няма да забравя. Сигурен съм и вие. Да. Мога да си представя колко беше трудно за всеки един от вас. След 2 месеца далеч от дома и семейството. Искам да ви кажа, че близките ви могат да се гордеят с вас. И не само това. Аз също се гордея с вас. Благодаря ви, шеф. Изминахме дълъг път, но ни очаква още много работа. Иван, Дани. Да, Саша. Застанете отпред. Дани. Да. Защо искаш да останеш в Hell's Kitchen? Защото... Първо съм дал обещание на жена ми. Какво обещание на жена ти? Обещах да се боря до края. И когато давам обещания, гледам да си ги спазвам. И второ, наистина смятам, че съм добър готвач и готва от сърцето си. Много обичам да готвя. Иван. Шеф, аз искам да спечеля и да продължа да се уча. Важно ли за теб да продължиш? Важно много, шеф. Защото това ми е професионалното бъдеще и кариерата, за която аз разчитам. Дани, Иван, искам да знам, че всеки един от вас ясно осъзнава каква възможност получава тук. Възможност една на милион. За мен е важно да виждам как туптите в ритъм със сърцето на този ресторант. Как това да вървите напред е наистина важно за вас. И най-накрая, но не на последно място, искам да изпитвате щастие, да сте щастливи, че сте тук. В един от вас спрях да виждам отдавна този пламък в очите. Виждам само тъга. Аз наистина искам да сте щастливи. Ако това изпитание ви прави тъжни, тъгувам и аз. Божидар. Шеф. Времето ти в Hell's Kitchen изтече. Божидар отдавна не е щастлив сред нас. Съблича си курката. Иван, Дани, Спартак, може да се върнете в строя. Благодаря, шеф. Много си, си. Аз му си. Обичаме всички. Биг бой, ще ми липсваш много. Шеф. За мен обаче е важно да си щастлив. Да, шеф. На добър път, момче. Благодаря. И успя. Браво. Горд съм с тебе. На добър път. Продължавай се, бориш. Истината е, че Божидар отдавна не е щастлив след нас. Нямах друг избор, освен да го пусна. Предполагам, че ме разбирате. Да, да, шеф. Благодаря ви още веднъж. И ние на вас, шеф. Много.